Мария, къде си? Мария. Здрасти, доктора. Здрасти. Вакцинирана. Добре дошли, аз съм вакцинирана от първа вакцина. Да. И процента е добър. Здрасти, доктор. Как си? Един ден. Благодаря. Благодаря. За втора година му обажавате на поздравление. Това са с постижение. Така, сега това е ферибота, нали? Да, това е ферибота, румънския превозвач. Това е румънския превозвач, фирмата, която превозва. Два ферибота по момента, но има вероятна да още една фирма. Включи и един български ферибот. Кое да удължиме? Работното време, защото сега е от 8 до 20 часа. Удължете го, тъй. Да, и стига се до заключението, че вчера си да срещаме, нека да бъде, разбира се, да бъде 24 часа в графика. Направете го 24 часа. Аз колко тирове минава? 200 тира минава за през центъра на града. 200 тира. Ела, доктор. Всички граждани, няма ги тук да ви кажат, че решихме един проблем, който наистина мислиха, че ние е разрешен. Благодаря на вас и като пътме и на правителството цялото. Останахте зад нас и нещо от тях. Никой не вярваше, че можем да ги изкараме тия тирове. Няколко министри на транспорт, регионални, външния, аз самия. Вие, толкова да, разговори проведохме, защото просто хората не знаят, че целият тежък трафик. От над 200 тира на ден минаваха през центъра на Силистите. Когато се срещнахме, вие казахте, че човешкият фактор е най-важен за нас. Да. Така че... Тука, може ли да се качим? По колко тира събираме? 6 и 8. Зависи от вода, ще казваме. Мисля, колко е дълбоко. Реката, да. Че може ли да се качим? Може би да стигнем до депорта и да видим реката на Сърбията. Дължата над 180 леко и тишни автомобили. Това, че преминават автомобили, означава, че има производство. И оста юг, север, е изключително важно. Да, най-кратко е път по този ос е от Силистра Шумен и Ямбол Лесово. Това, което е по-кратко с мъжката, който бъде. Добър ден! Добър ден! И тук ли ги нареждат или тук ли за... Е, това е ферибот. Това е самия ферибот. Да, да, и така. Нареждат ги? Нареждат ги тук. Минава от другата страна. Това е апортирана, който има който е. От другата страна, който представи. Всичко. Създадена много добра организация от гранична полиция, от митници, агенти. Граничари, митничари, даже Кичиков, шефа на гранична полиция го катлах тук. Всички реагират. И така. Така че това, което поехме като ангажимент, което е факт. Затова имаше 10 тира там, чакат. Така че всичко това, което сме поели като ангажимент, го направихме. Стадиона правите ли? Започваме процедурата, уточняваме точно всички неща, които трябва да бъдат направени с финансови ресурси, и това също ще бъде реализирано. Провеждане на всичките процедури, както е. И най-важното правим кислородната станция в болницата, която... Да, за това се отпуснаха парите. Да. За което много ви благодарим, защото ще спасим за човешки животи, защото болницата към момента я издемогва. Дайте чистова пиловата зона. Благодаря ви. Ваксини има сега? Ваксини има, Ремдесивир, всичко има, добре се работи. За 80 милиона Ремдесивир се закупиха, за да могат всички хора, които имат нужда, да могат да го получат.
лекували, не лекували, не знам. Но като го потърсят, да го има. Също да го има, защото наистина е много важен. Всичкото и когато го говорим, наистина е важно. Ние не знам и за какво те, за всичко да я благодарим, но тук, където сме, решихме един наистина много важен въпрос, който е социален въпрос, който хората наистина не вярваха, че може да се случи, че може ви да застанете за хората. Казаха, то зависи само от румънците. Но това е факт. Но пък благодаря и на техния президент и на техния премиер, разговарях с тях няколко пъти, с министрите техните. Така че аз се надявам сега след ферибота най-сетне и да дадат окей за още един мост да направим. Господин Борисов, това, е истина. Това стане, това ще бъде. Не, ние сме сложили. Нещо, което сме говорили стотици пъти, да. Вие сте добре запознат с този въпрос, след като знаем и когато с вас сме говорили. От българска страна е на 100%. Чакам ги и така, защото не развиват своите инфраструктура. Ама е този човек, ако не стига до вас, той... Да. Така че, аз съм досаден. Но, още веднъж да кажа, защото това е важно. Оста, юг, север. До сега север е изток-запад, сега е юг-север. Отдолу още Елхово, където направихме КПП-тата. Точно там, Ямбол, и това има най-кратия път. Тук на ферибота за Румъния, Украя и нагоре. Аз мисля, че няма човек, който да не вижда. Няма човек в България да не вижда, че всички са варки. Абе, виж сега. Вижте сега, те като не искат да го видят, няма как да стане. Щом не искат, това е демокрация. Да, който иска, не иска. Ние всеки ден показваме направено, точно. Направено, преборили сме се, настоявали сме, свършили сме. И в този ред на мисли все пак, понеже има голямо радиомълчание от другите институции в България, пък доста президенти се изказаха вече по темата. Аз искам да кажа, че когато нашите служби, военно разузнаване, контраразузнаване, издирвачите докладваха за това, което има като шпионска мрежа в България, съм ги окуражил максимум. Разбира се, не мога да не благодаря и на главния прокурор за личната му ангажираност, защото това е сложна материя, не е правена до сега. Макар че за пореден път казвам, се налага и да се обявяват за нежелани руски дипломати. И с вчерашната операция отново се обръщам към техните ръководители да спрат да шпионстват България. Дружбата си е дружба, ние винаги сме демонстрирали, даже за Балкански поток, толкова упреци понесо, и в същото време да се шпионства за нашите възможности в НАТО и евроатлантическата ни 100%, не като другите само на думи. Ние доказваме, че сме сериозни хора. Така че, без да се правят никакви политически оценки, мога само да поздравя прокуратурата и службите и да кажа, че по същия начин, методично, при всеки един случай, твърдо ще отстояваме националната си сигурност и независимост. Имаме 100% диверсификация на газ, 50% навалихме на Газпром цената, което е прекрасно за бизнеса в момента. Абсолютна диверсификация и на свежото ядрено гориво за Козлодуй, и в диверсификация в военната техника. Така че дружбата си е дружба, нашето партньорство евроатлантическо е незаобиколим факт. Така че, поздравете хората. Ние ги поздравяваме. Житото как е, бе? Гледам порасва. Всичко е добре ли? Тая година е суша. Кръсти се, да няма суша, други работи. Значи миналата година бях в канал. Да. Ще ви позволите ли само едно голямо благодаря сега да кажа, защото е случва днес, като се поправи хората, който да работи отново след толкова години, създавайки безпредно много проблеми на нашите съграждани. И това, което преди малко чухме от вас, разбира се, което е изключително много вълнува всички нас силистринци, и не само нас, целият район, в който живеем, и мисълта за регионалното развитие. Стане ли Хемус магистралата сега като минаш?
Говоря за изграждането на моста. Моста зависи от колегите. Настояваме на всяка междуправителствена среща, настоявам за това мост. Но, така, за съседите ни винаги трябва да сме с най-добри чувства, защото така ни е отредил Господ. Надяваме се, те ще разберат, че остава юг-север е много важна и за тях включително. Така че едно по едно. Помните интерконектора за газта? Първо го направихме с Румъния. Действаме си в тази посока и Хемус. Хемус как се строи? Моста на вид, на така мостовете до Плевен, до Търново. Страхотен напредък има. Така че, като имаш магистралата Хемус и Силистра ще е по... Понеже заговорихте за бизнеса, ние тук се срещаме с наши предприятия. Например, едно от предприятията е Камашит, което прави износ. Казаха хората, благодаря ви, че направихте това с 40 на 60 запазихме. Така че да продължаваме с тези... Продължаваме до май. Ако българите изберат нас, ние сме направили така, че и за пенсионерите 50 лева да се, и за април, и за май. Докато сме ние, те мерки, и има пандемия, нали? Тук се слагам, докато е пандемия. Така че сме си осигурили тези средства. Благодаря. Благодаря ви, ние господин. Не могат граждани за гърза. Така че, Мария, Тошко, това са лагата на щата. Работа, работа, работа. Показваш направеното. Имаш ли бързо? Нямаш тази мастери. Имаш ли магистрал? Сега има толкова над 6-700 км в момента магистрали 3. Така че, аз съм убеден в здравия разум на българите. Тъй като гледат предизборната кампания, тъй като гледат дебатите. Не, остави. Не искам да давам квалификации и оценки. Ама то действително е така и забавно и смешно. Толкова липса на какъвто и опит, експертен потенциал. Те просто не разбират. Им лесно, говорят си, ма те не разбират. И просто са забавни. А предстоят Плана за възстановяване. Това са 50 милиарда лева грант от Европейската. Но и 10 милиарда се слиха. Плюс зелената сделка. Много е важно енергийната ни система. Вчера видяхте в Арубиси. Колко е важно, че ефтин газ и то и втечнен, американски, египетски, всекъв в момента. Тази диверсификация, която направи. Е вече техните компании казват, искаме електричеството, което влиза в заводите, да е от зелена енергия. Да. Така че тук толкова експертен потенциал няма в другите, че каквото си изберат българите, не им давам акъл и съвет. Просто, като си избереш световния шампион по фалиране на банки, Гечев, не мога да очакваш нищо повече, след КТБ да фалират още една. Не, друго не мога. Не, те вече не могат да фалират банки, защото сме в Европейския банков съюз, чакалната на еврозоната и ЕЦБ бди на всеки подобни далавери, ако речат да правят, но все пак световния рекорд със сигурност се държи от българина. Говорите за инфраструктура, както казвате преди малко, на настоящия момент се изграждат експертите и не определят ремонт на магистралите. Благодарение на вас, за да заработите ремонта и да бъде толкова атрактивен за ползвачите, трябва да припомним това, което беше направено с ваше съдействие в предходните години, а именно проводите от Русе за Силистра, от Шумен за Силистра и от Добри за Силистра са благодарени. Силистра, Търговище, Разград. Силистра, Русе, си го спомням преди 3 или 4 години го открихме. Така че пътищата е сега от Търговище, като се качих към Разград. Разкош. И още по-добре ще стане. Айде до гласни пътища. Айде до гласни пътища на 80 км. Добре, смете.
да си товарят тировете, моля ти се. 5 минути за закъснение, бива, но повече не. Така че да товарят, хората ги чака път. Например, аз като тук в тази рота, обариха представителя, че стоица на Линдеман, точно на... Каулина. На Каулина, немската компания. И да ни благодаря, че сме отворили в този перевод, защото представете си, още спотира, че започват разкриването сега на Каулина. Да, в Каулин, между другото, страхотно се развива това предприятие. Това са още спотира. Това са още спотира и смятате ти какъв ще да бъде трафика. Това е плюс още 100. Колега, се товарете си тировете бързо. Почвайте да ги товарите. 5 минути извинение им кажи и ги товарете бързо. Какво бе, Лойто? Иска да се... Това ли е? Ала, айде с това. Да се вижда тунел. Ала пред мен. Себе, кой ще ти прави? Добре, красавица, да ти е жипи. Айде, заскин ти пари да си ами. Това е общинска съветник Блу 10-10, който управлява Дунавската организация. А и мярката 60-40 изключително важна. Тя и 75-0, и 80-20. Всичко са важни. Запази ме. А? Без да работи 85 лекари. Без да работи. Да, да минава тази пандемия, защото така не може.